Здравейте, с новините по света и у нас. Бедственото положение в село Кости може да бъде отменено най-рано утре. Водата в населеното място се е отдръпнала. Предстои евакуираните жители да се приберат по домовете си и да бъдат описани щетите, за да могат хората да получат обезщетения. Кости се наводнява често, казват местни жители. Бяха малко по-малки, нали, с по-ниско ниво, но сега тук за 20 дена, виждате докъде бяха водите, то се вижда. Освен компенсациите, които получават през социалното подпомагане, след като направят опис на имуществото си, което е пострадало при наводнението, ще бъдат направени списъци, представени в общината на кмета на общината на Царево, след което ще бъдат разгледани на общински съвет и там решението ще бъде взимато от тях. Язовир Ивайловград прелива през преливниците от вчера. Заради повишеното ниво на водите е спряна помпена станция Вълче поле, която подава вода към селата Вълче поле и Дъбовец. За сега населените места не са без вода, тъй като черпят от резерв. Заради авария на сухо остана свиленградското село Сладум. Към новините от Русия сега, където по време на протести срещу ефективната присъда на Алексей Навални са арестувани над 1400 души. Хиляди излязоха по улиците на Москва, Санкт-Петербург и други градове, за да се обявят за незабавното освобождаване на опозиционера. Вчера Московски съд осъди Навални на 2 години и 8 месеца затвор по обвинение в нарушаване на мярка по негова условна присъда. Въпреки че центърът на Москва беше отцепен от полицията, привърженици на най-яростния критик на Кремъл все пак се събраха на демонстрации. Кадри от протестите показват брутално полицейско насилие срещу демонстрантите. Само в Москва задържаните са над 1050, около 250 са арестуваните в Санкт-Петербург. Европейският съюз, Съединените щати и Великобритания призоваха за незабавното освобождаване на Алексей Навални. Говорителят на Руското външно министерство заяви, че това е вътрешен въпрос за Русия и международната общност не трябва да се намесва в него. Пореден неуспешен опит на космическата компания SpaceX, прототип на кораба Starship, се взриви при кацане след изпитателен полет в щата Тексас. Космическият кораб е предназначен за бъдещите полети до Марс. От компанията на Илон Мъск все пак определиха изпитанието като сравнително успешно. Корабът успя да прекара 6 минути и 26 секунди във въздуха, а до взрива се стигна, след като не успя да застане в вертикална позиция. При кацане и при досега с земята се стигна до експлозия. С това се разделяме. Още новини ще откриете на сайта на БНТ. Последвайте ни и в мобилното приложение, както и в социалните мрежи. Какво ще бъде времето, ще разберете след малко от Ева Кикерезова. Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте с прогнозата за времето на Българската национална телевизия. Слънчево и по-топло от обичайното ще се задържи и в близките дни в по-голямата част от страната си, с изключение на районите с по-трайни мъгли, където температурите ще останат съществено по-ниски. И днес максималните температури ще бъдат в много широки граници от едва 2-3 градуса в Дунавската равнина, където видимостта на много места ще остане намалена почти през целия ден, до около 15-16 градуса в югозападната половина от страната, където ще има най-много слънчеви часове. Слънчево и необичайно топло ще бъде и в планините, но опасността от лавини извън обработените ски писти в курортите остава много висока. Такава е прогнозата за времето. Приятен ден!